сервер тук с Джелеман Процъм. Абе, тая крава, Вицо, махни тая крава. Ще снимаме на паркор джъмпа на знака. Сега да ник пост, тук ни пише, да знаете. Абе, тук почваме мапа, абе, най-обикновен паркор се тук. Random map 1, play and peaceful, and time night stream, абе, най-нормална пуския. Опнах тайцо. Що не мога Без. времето на... Абе, след малко се връщаме като правим проблема с опване и деопване. Ето, върнах се, не го гледайте, той станах на геймод, защото те онзи, къде си? Ето са по да ме удари. И аз трябваше да го заколя. И както гледате, сега тука минавам. Джъмпа на знака. Абе, след малко се връщам, защото този да ник пост няма да спре да пише. И бамва клипа сега тука. Айде, до след малко. Ето, върнахме се. Тук продължаваме, вече никато до някъде спря да чати така гадно. Както гледате, абе, чакайте, пак почна да пише, абе, след малко се връщам, бе, това клип стана фейл, бе, след малко идвам последен път, тук спивам. Ето, върнахме се в клипа, малко забравих да снимам, опа. Абе, гледате блинка, е зад мен някъде. Кажете кой ви е по-любим цвят от бялото и червеното. Бяло или червено, гласувайте. И сега вече да ви кажа, дайте лайкче, абонирайте се, за да може да ми следите клиповете. Много лаген. Той пък заглуши, защото този Даник пост направо ни баня клипа. Гледате, на финала сме. Не е честно! Това е невъзможно. Или чупи табелите да покажа на зрителите. Това е финал, map by знака плюс. Аз паднах и там хора, бе, това беше май от този клип, не съм много сигурен. Сега ще ви покажа един трик, може да го знаете. Game Mode 1, трябва ми такова, опа, такова и да. Без каквото искате, сега ще ви покажа един трик тук, хоп, гледайте, много е як. Трика направо, ако не го сложите под някой къщата, онзи се ядоса толкова много, че ще ва банне, ако го направите на админ. Видите, съм го правил. Чакайте я пусна звука да чуете и ви. Гледате колко е гадно. Махни са! Ицо, махни са от тука. Да ги смена. Тук ще такова. Тук такова. Тук такова. Зелен. И почвам. Шо бъгна? Гледате. И това беше за всичко този клип тук, да го разрушим тая. Опа! Той е луд! Аз разруших машината. И това беше всичко за Ицо, ела тук на финала. Ицо, ела тук на финала. Веднага.
И това беше всичко от нас. И това беше всичко от днеска за нас тук. И то даже TNT не го е сам, мята пажолки и ми довиждане. Това беше всичко за днеска. Айде, чао!